Здравейте! Казвам се Мария Иванова и съм холистичен лечител, преподавател по прана енергийно лечение към Прана България, екипите на Ясен Николов. Днес бих искала да поговорим за това как ние съпругите можем да помогнем на нашите съпрузи да се чувстват по-добре, да бъдат по-здрави и да си изградят по-добри здравословни навици. Силата на жената е в нейната мекота, в нейното постоянство и грижовност към съпруга и към цялото семейство. Това, което ние можем да направим, е с много любов, внимание и нежност да насочваме съпрузите си към по-здравословен начин на живот. Първо, да си помислим за това как те да се грижат за своето физическо здраве и да им помогнем. Разбира се, може да им предложим да правим заедно някои кратки физически упражнения, така че едно да имаме някаква дейност заедно, друго да работим за физическото здраве и своето и на своя съпруг. Можем да предлагаме чести разходки, в зависимост от това къде се намираме, или на близко разстояние, или на по-далечно разстояние, но така да държим в ума си желанието и мислите си да се грижим за тяхното здраве и да ги така насочваме към един по-здравословен начин на живот. А сега, ако те имат не много добри здравословни навици, например пушат, това е много трудно, но можем поне да се опитаме и да поговорим с тях за това, че пушенето много вреди. Те най-вероятно го знаят, но когато говорим с тях, те ще усетят нашата загриженост и ще разберат, че ние го правим, защото ги обичаме и искаме да бъдем по-дълго с тях. Защото здравето е нещо, което е божа работа, ще кажат някои, но все пак ние самите имаме да се грижим. За да ни помогне Бог, първо трябва да си помогнем ние. А една съпруга може да помогне за това на своя съпруг. Така че можем да им кажем, че ако те откажат цигарите или поне много ги намалят, и изобщо от тютюневи изделия, може да са порети пори, всеки има различни вредни навици, ако има такива, може да им кажем, че го правим от загриженост и защото искаме те по-дълго да са здрави и по-дълго да имаме щастлив живот заедно. Защото ако един съпруг се разболее, цялото семейство изпада в много трудна ситуация. Така че може да поговорим с тях за това. Разбира се, освен физически, ние съпругите можем да се грижим за емоционалното добруване на своите съпрузи. Можем да правим така, че да им създаваме положителни емоциите, да усещат нашата загриженост и нашето добро разположение към тях. Може да създаваме уют вкъщи, може да им показваме с думи или с някакъв жест, че сме загрижени за тях. И разбира се, трябва по някакъв начин да ги насочваме да развиват и своята менталност, защото хората са умни, мозъчната им дейност е добра до някаква възраст, но когато така навлизат в по-зрели години, мозъчната дейност не е така добра и има нужда от тренировка. Така че може да се погрижим и за менталното им здраве. Можем да им предлагаме някакви въпроси, задачи, по които да мислят, да разговаряме, да им предлагаме някакви упражнения за ума от типа на судоко. И много варианти има, нали? Аз просто давам такива идеи на къде можем да им помагаме. Освен това, също така можем да говорим с тях за добродетелите. За да се чувства щастлив и добре един човек, той трябва да е добродетелен. Съвестта му да е възможно най-така свободна от
натоварвания, като добродетели имам предвид за честност, за щедрост, за трудолюбие, за умереност във всичко. И също така, ако съпруга е вярващ, ние можем да правим така, че да имаме някакви духовни преживявания заедно, от типа на заедно да ходим на църква, да имаме заедно някакви молитви или медитации, или просто е така да се помолим за общото ни здраве или пък за здравето на децата ни, нали, там е по-лесно, защото съпрузите също са загрижени за децата в едно добро семейство. Разбира се, това на думи е много по-лесно, отколкото да се направи в действителност, но когато имаме такова намерение, това създава определен вид енергия в семейството и тя е по-скоро благоприятна. Разбира се, ние не можем да бъдем изолирани, семейството ни не е изолирано от енергиите на обществото, на телевизиите, на медиите, но има начини, по които и енергийно можем да подобрим семейната система. Това е чрез техниките на пранично енергийно лечение, с което могат да се премахнат негативни влияния към семейството. Може да се почиства енергийно дома ни и семейната система. Така че струва си да работим за това и да подобряваме живота си. Има неща, които не можем да премахнем, но има неща, които можем да подобрим и да се чувстваме по-добре и по-щастливи със своя съпруг, своето семейство, децата. Така че ако проявявате интереси към енергийните практики за подобряване на семейната хармония и отношенията между съпрузите, моля, пишете или позвънете на телефона. Има курсове по пранично енергийно лечение и те са много полезни. Аз лично съм ги изпитала и знам колко се променя средата в семейството към добро. Така че ще се радвам да пишете, да коментирате. До скоро!